Окей, отново здравейте. Трябваше да рестартирам бандикама. Ела. Я да убием Матина. Така. От този камък вече трябва да дигна левела. Колко процента си? От Метина няма го дигнеш. От тебе тия не ти дигат май. Не дигат, ама може би две групи 1%. О, и аз арчерите на хитове ги убивам. Доколкото си спомням, от този Метин 25 левел дропваше най-много арчери от първи до 40 левел метените, или до 35, до 40 мисля, че беше. Най-много мобове. Някакъв шанс. Warhorse първо ти трябва да направиш поне 400, не, 370 дефенс го кажи, но с 240 дефенс няма как да убиеш. Виждам, че пак тогава пък ще имаш по-малко демидж. Чакай малко, ти Саура го биеш, ако не си забелязал. Ще тук бия някакви тъпи групички. Защото изкара. Между другото, в един от, мисля, че във втори епизод казах, че има някакви проблеми с сървъра. Много често изкарва, трудно се влиза. Ма това е сигурно, защото скоро апдейтнаха Metin 2, окей. Според мен това няма никакво значение. Тогава защо в Хармония 3 не беше така? Там, доколкото си спомням, аз, ти и още един играех, имам предвид, чупехме метини нон-стоп. Мамо. Бъде ли ще убия? С weapon за 15 лева плюс 6 му убия по 40 на хит. Това като 40 по 6 много. Около 300 демидж на 40 по 6. Около 300 демидж на фул хитове. Имам предвид всичките ми 6 хита. Между другото, интересното на нинджите е, всички герои имат по 3 или по 4 хита преди да изблъскат нещо, а нинджата има 6. И ако добавите комбо, стават около 9. И за комбото ще говоря, когато успея да се направя на едно. Но това все пак е 25 лева. Виж колко арчери. Ще ги убия, нали, да XP да мога да дигна. Дава XP, но не дава от умрелите мобове. Нали знаеш, че като убиеш метина, мобовете умират. Само че не дава XP-то за тях, нито итемите. Между другото може да дропне книга за комбо точки от тези мобове. Тя почти винаги съксесва, почти винаги рядко фалита, рядко фейлва. Убия последния арчер. Добре, няма мога. Дигнах лева. Да, малко колби. Стрелички. И някакъв нов квест. Не ми трябва. Вече имам сложен камък. Добре, запеваме. Да, между другото сме се запътили към боса на босовете в мап 2.
който не е точно, не е като бос, ами е бос. Както беше в една реклама. Така. Не знам дали ще мога бутнем. Аз ще му бия по едно по две със сигурност. Как ти казвам, преди по 3-4 човека се събирахме и двама го толчихме, говорят и здрави нинджи. Нинджи Warrior. Ма той преди беше много по-силен. Мисля, че го намалиха му 2 миджа на него или кръвта. Не съм сигурен. Ето го горе. Май. Да, ето го Bestial Captain. Танквай ти. Не можах да бутна, не можем. Между другото, PowerBoy беше така добър да ми даде една книга за амбуш. Къде е тя? Ама и той тебе. Чай ще убия арчерите. Не съм сигурен дали от него дропва в МС, в Human Sword, но би трябвало все пак. Между другото, от него има 1% шанс, или май беше по-малко, да дропне, как беше, Soulstone. Да, не сега, не се клева, въобще няма да ви трябва. Трябва първо да имате магия на G1. Тя става като... Примерно както сиъпнах магията на M2. Така, с книги, много книги, много. По 2-3 кати бие. Значи на мен ще ме бутне точно за 2 хита. И то здраво, бе. Умря ли, бе? Хилна се. Също дропне много год от него. Да, ама много е. Имам преди, виж колко много. Що гледаш Севгин Арчер? Често казвам, нищо не даде. 63к. Между другото, ако търсите боса, намира се ето тук на Чунджу. Ето в тази зона, който казвам с мишката. Не там горе. Само в тази зона. В задницата на географията. Не знам, човек. Май тук има още един. What the fuck? Да, не ми даше, така героем беше да се застопорил. Това сигурно беше някакъв бък. Добра идея.